Твой ден се завръща след рекламите и в следващите минути ще си говорим за времето и морето и нещо, което учуди много хора. Тъй като през вчерашния ден, вчерашния горещ юлски ден, температурата на морската вода в района на Шабла показа 10 градуса. На какво се дължи това? Както и кога да очакваме бурите и градушките да престанат, ще разберем сега от Емил Дамянов и неговия събеседник. Здравеем! Здравейте! Разликата в температурите на морската вода в района на Шабла наистина озадачиха страшно много хора, но за какво точно става въпрос и наистина ли говорим за температурна или природна аномалия? Темата сега ще коментираме с Венета Тодорова, която е ръководител сектор прогнози в НИМХ Варна. Здравейте! Здравейте! Може, Тодорова, нека започнем от там. 10 градуса на морската вода в района на Шабла в края на юли. Какво е научното обяснение за всичко това? Научното обяснение е свързано с обясняване на физичните сили, които действат в изменението на посоката и силата на вятъра, когато, образно казано, въздуха контактува с водната повърхност. Тук се намесва и така наречената спирала на Екман, според която това е едно теоретично описание на изменението на скоростта и посоката на въздушния поток, когато преминава от среда с различна плътност. Преминава от една в друга среда с различна плътност, тогава фактически се наблюдава изменение в посоката и силата в дълбочина. Всъщност, нека да обясним за нашите зрители на графиката какво виждаме в момента. В момента тук, да, ще продължа с обяснението за Пуелинга след минути, но тук на горната графика виждаме от 24 юли до вчерашния ден какво е понижението на температурата на морската вода в син цвят, сравнено с изменението на посоката на вятъра. За района на Шабла е характерно, както и за района като цяло северно от нос Калиакра. Разположението на брега е такова, че позволява при южен и юг-югоисточен вятър с не много голяма скорост, най-много до 10 метра в секунда, да се проявява това явление, наречено апуелинг. То всъщност е издигане на по-студени водни маси на повърхността. Всъщност това необичайно явление ли е за този период на годината? Не, това не е необичайно явление. Най-често апуелинг се наблюдава в месеците юни и юли, като последния такъв беше наблюдаван през месец септември. С причината за понижението на температурата на морската вода е различно по нашето крайбрежие. Самите условия, които го пораждат, могат да бъдат два вида. Едното е, когато се движи самата водна повърхност по спиралата на самите водни частици, когато променят своята скорост на движение и посока на движение по спиралата на Екман. А втората причина, поради която може да се наблюдава понижението на температурата на водата в крайбрежната част, е когато вятърът духа с посока перпендикулярна на самия бряг. А обратим ли е този процес? Имам предвид, възможно ли е примерно след ден-два този топъл слой отново да се върне и водата да нормализира температурата си? Разбира се. Този процес не е дълъг като период, като време. Очакваме промяната в посоката и скоростта на вятъра да доведе до изменение в температурата на морската вода. Това очакваме да настъпи още днес, тъй като посоката на вятъра ще се промени към западна. Тук е и тънкия момент, че при западен вятър в голяма част от районите на нашето крайбрежие се наблюдават се условия за понижаване, допълнително понижаване на температурата на водата, но тъй като той няма да бъде прекалено силен и прекалено дълго време, това понижение поради западен вятър няма да настъпи. Така че извода е, очакваме повишение на температурата на водата в район на Шабла и на север от Шабла. Сега нещо много важно на финала, съвсем накратко ще ви помоля за грамотевичните бури, за градушките. Снощи и над Варна имаше такава. Кога да очакваме отново слънчево време по Черноморието? Още от утре. Очакваме слънчево, хубаво време през почивните дни с бавно повишаване на температурите. Благодаря ви. Наистина много ценна информация, която получихме. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Емо. Той беше в Шабла. Разбрахме, че всъщност понижението на температурата на водата толкова рязко не е особен проблем и само след няколко дни температурата на водата ще се нормализира. Сега, ние продължаваме темата